Здравейте, българи! Аз съм Димитър Гилев, а това е природният феномен – каменните гъби. Преди да ви запозная с това място, искам да споделя, че според мен това е едно от древнобългарските светилища. Знаете, че в Родопите, особено в източните Родопи, има много места, които са били древнобългарски светилища, като някои от тях съм ви показвал в други видеа на Древна България. Каменните гъби се намират на 1 км северно от село Бели Пласт, на пътят между Хасково и Кърджали. Този скален комплекс безспорно е един от най-красивите в България. Не е много голям, но е много интересен да се разгледа. Има легенда за това място, която е широко достъпна в интернет и всеки един от вас може да я прочете. Според преданието, въглищарят Радоил имал 4 дъщери. Един ден те тръгнали за вода, но били подгонени от орда на шественици. Девойките изплашили коня на водача, който паднал на земята и бил разкъсан от момичетата. Четирите били застигнати от приятеля на загиналия, Омур. Той замахнал с ятагана и отсякал главата на първата от тях, но щом докоснала земята, тя се превърнала мигом в каменна гъба. Замахнал и покусил другите две сестри, но се повторило същото. Изплашил се Омур, слязал от коня, но преди да убие последното девойче, главата й сама се превърнала в камък. Ужасен, той скочил от коня и понечил да избяга, но при първата крачка се превърнал в черна скала. Хората и днес наричат самотната канара в близост до гъбите Черен хълм. Това, скъпи българи, е феноменът скалните гъби. Всеки един от вас, който е в този район, го съветвам да ги посети, за да се потопи в древната история на нашите земи. Знаете, че през годините в Древна България съм ви споделял много снимки, видеа и публикации от различни древнобългарски светилища. Помнете, че ние българите сме първите в Европа и не забравяйте, че историята не умира.